Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Днес ще направим формата любовна схема с сексуална енергия. Този формат месец по-рано изключително много ме изненада, защото никога, откакто съществува, не бях получила толкова много поръчки за личен прочит. Точно когато си мислех, че може би трябва да го махна, защото преди ви показвах картите сексуалните, а сега не мога да ви ги показвам, защото YouTube не позволява. И си мислех, може би този формат трябва да го махна. И точно когато си мислех това, изведнъж имаше някъде около 15 поръчки за един месец за личен прочит. И това за мен беше знак, че не трябва да го пипам на този етап. Затова днес ще ви представя прочит в общата енергия на любовна схема с сексуална енергия. Работи се под схема, подреждаме предварително схемата и правим прочит на енергията. За тези от вас, които искат личен прочит в любовната схема, да ми пишат на blessedlovereadings@gmail.com или на лично съобщение в Facebook. Сега ще разгледаме 45 дни от момента, в който гледате формата. Прочита е за 45 дни. Започвам с това да подредя картите по схемата. Имаме мъж, имаме жена. Динамика на взаимоотношенията между двамата. Енергията на мъжа към жената в тези 45 дни. Енергията на жената към мъжа в тези 45 дни. Общата енергия на взаимодействие между тези двама човека в началния етап, т.е. в първите 15 дни. Общата енергия на взаимодействие между двамата в средата на периода, т.е. между 16-я и 30-я ден. Какви ще бъдат действията на човека към теб в физическата реалност? Като сега ще изкарам действията на мъжа към жената, понеже дамите гледат. Какви ще бъдат действията на мъжа към жената в физическата реалност през тези 45 дни? Изходяща енергия за развитие на отношенията в края на периода, т.е. около 45-тия ден. Развитие на отношенията, изходяща енергия. Ще изкараме комплекс от карти, с които ще определим какви са чувствата, мислите, емоциите, сексуалната и романтичната енергия на мъжа към жената в тези 45 дни. Това е сексуалната енергия на мъжа към жената в тези 45. Уау. Тези 45 дни.
да видим какво мъжът иска да каже на дамата. Тук видях веднага едното послание. И видях и второто. Даже са три. Нека са три. Така. Честно казано, ето сега ще ви споделя още преди да съм почнала прочита на енергията. Докато изтеглях картите, започна да се чувствам изнервена и напрегната. Сега ще видим как ще се отрази в прочета това нещо, т.е. имам предвид дали ще излезна тази напрегнатост, а може и да си е някакво мое чувство като цяло, но надали винаги когато започна подреждането на карти, още преди да съм ги отворила, има определени неща, които засичам. Така че сега ще видим дали и този път ще се окаже по енергията това мое чувство. Започваме с енергията на дамите към мъжете в този период 45 дни. Имаме енергията на Page of Pentacles пред дамите. Това е първо и най-важно, че дамите имат нещо да учат в тези 45 дни, което е свързано с някаква по-голяма аналитичност и внимание към детайла, което трябва да проявят в тези 45 дни. Също така е много важно да кажем, че тук има като някакъв тест за баланс, за смирение, за търпение, за това да знаеш в кой момент да направиш действие, в кой момент да останеш пасивен. Имаме опит на дамите в този период да бъдат някакси над нещата, да бъдат някакси стабилни, дори в нестабилните моменти емоционални. Тоест като една зряла енергия да бъдеш фокусиран в тук и сега и да не предозираш в някакви крайни емоции. Да балансираш в житейските ситуации по най-добрия начин. Това е енергията на дамите към мъжете в този период. А също така може да се каже, че и дамите нямат много голямо поле за изява и действие. Ние сега ще видим в развитието на енергията защо това е така, но по-скоро дамите са пасивния фактор в тези 45 дни и трябва да изчакат колелото да се задвижи от мъжката енергия, а не от тях. Което е също изпитание за женската природа, защото женската природа иска движение, иска действие, иска емоция, иска яснота, промяна и така. И тук ще се изисква спокойствие. Каква е енергията на мъжете към дамите в този период? Енергията е на кралицата на любовта. Това означава, че мъжката енергия е така влюбена, умекнала и изпращаща любов и емоция към женската. Тук без значение дали това нещо ще бъде изразено чрез думи или чрез действия, просто вибрацията, която мъжете излъчват към жените, тя е свързана с дълбоки, фини емоции, идващи от сърцето и с много любов и емпатия. Тоест, мъжете са като малко даже ги виждам като разменени ролите в тези 45 дни. Мъжете са по-меките, по-чувствителните, по-обичащите, докато жените са по-стегнати и по-в материалното, в земното, в стабилност. През тези 45 дни мъжете са влюбени и много отворени емоционално към жените. Какво случва в първите 15 дни в общата енергия на взаимодействие? Имаме енергия на страх. Страх, който се изразява за всеки пол в различна посока. За мъжете страха е да не загубят жената, а за жените страха е да не направят действие, което да изпревари някакви събития и да объркат нещата. Тоест, И двата пола имат предизвикателство. Мъжете да не би да прекрачат прекалено много емоционалните граници, да предозират с емоции спрямо жените, а жените да не би да избързат в
така в действията си и да провалят нещо. Най-важното, което виждам в първите 15 дни е предпазливост и от двете страни, която предпазливост в общата енергия на взаимодействие, все едно никой да не влиза в прекалено в пространството на другия и да има една невидима бариера, което не е много окей за взаимодействие в взаимоотношения, защото показва една резервираност и изграждане на изкуствени граници, които никой не иска да спазва, но и двата пола спазват. Сега да видим какви ще са действията на мъжа към жената в физическата реалност, всъщност за тези 45 дни. Значи, действията на мъжа към жената в тези 45 дни, те са отнесени към това да изрази своите чувства, емоции и любов. Може да го направи в някакъв малко по-обран формат, за да не показва прекалената си емоционалност, но определено виждаме, че в тези 45 дни мъжа ще предвижи взаимоотношенията напред, като изрази това, което чувства, и то ще има някакъв много голям такъв ефект върху дамите, когато мъжете се изразят и покажат колко силни чувства имат. Тоест, може да се каже, че след първите 15 дни, в останалите 30, които са след това, ще има изява на дълбоки чувства и емоции от страна на мъжката енергия към женската енергия, и това ще доведе до голяма динамика на споделеност от двете страни. В началото мъжете може да са малко по-обрани, малко по-така не толкова настъпателни и искрени, но лека по лека ще се отпуснат и това нещо ще доведе до много хубава развръзка, контакта и интимността между двамата човека. Искам да подчертая тук, че предимно виждам романтична интимност, а не някакви първични страсти. Разбира се, и тях си ги има, но въпросът не е в това. Въпросът е, че имаме любов, имаме истински емоции. В средата на периода, което означава между 16 и 30 ден, общата енергия на взаимодействие между двамата е дявола. Дяволът тук излиза в две насоки. Едната насока е: изключително много те искам, изключително много ми липсваш, изключително много зависи от теб и тези чувства, които имам, са толкова силни, че ме побъркват и подлудяват. От друга страна показва една привързаност, която е толкова силна, че е болезнена, когато двамата човека не могат да бъдат заедно един с друг. Тук бих подчертала енергията на дявола, за да изясним какво означава тя в средата на периода във взаимодействието между двамата. Дявола се подчертава в дявола. Добре, де, какво означава този дявол? Защо е толкова дяволско? Дявола всъщност е задържането, не изказването. Значи правилно съм усетила това напрежение и нервност. Отговаря сега конкретно за средата на периода между 16 и 30 ден. То дявол е това, колкото повече задържаш своите чувства, емоции, не ги изразяваш, не ги изказваш, държиш се на страна от тях и създаваш изкуствени бариери и граници, толкова повече се тровиш вътрешно ти самия. Чувстваш се нервен, чувстваш се зле, чувстваш се неудовлетворен, просто не си ти. Ето, не си ти, чувстваш наистина, че ти е гадно, че се губиш в това цялото нещо. Затова след изпитването на тези неприятни чувства и емоции, имаме това, че ще има един подем в контакта от страна на мъжа към дамата. За някои, тук не за всички, но за някои, специално мъжа може да има
и друга жена в живота си, т.е. по някакъв начин да има система на любовен триъгълник тук и това да е нещо, което него го измъчва и го кара да се чувства зле, защото има любов към жената от рейдинга съответно, но тук се появява и още една фигура, което значи, че е възможно той трябва да направи избор с коя от двете жени иска да бъде и това да е много труден и болезнен избор за него. Сега, да видим тук какви чувства, мисли, емоции и сексуална романтична енергия има този мъж към дамата. Така, започвам с това потвърждение, че за някои може действително да има друг човек в живота на така, мъжа специално. Защото ни излиза послание с друг човек съм и вече те забравих. Това категорично вече те забравих не е така, но ни подчертава това с друг човек съм. По-скоро искам да те забравя или не трябва да мисля за теб. Но очевидно с два пъти енергията на дявола и тази мъка, която виждаме, явно е, че този човек не може да с лека ръка да махне и да каже нямам чувства вече към теб. Напротив, не може да забрави там, където има, нали, любовен триъгълник. Отблокирай ме или просто пиши, това е по-скоро послание, което е свързано тук с началния период, когато има някакъв вид прегради, бариери. Тези бариери за някой наистина може да е блокиране в контакта, но за други може да е просто липса на комуникация и защото имаме отблокирай ме или просто пиши. Пиши ми какво става с теб, мислята, искам те, но женската енергия в началото на периода мълчи и стои в спокойствие все едно, докато мъжете преливат от емоции. Няма нищо лошо в това, нека преливат. Другото послание е желаете толкова силно, че сърцето ми прескача от вълнение при тази мисъл. Желанието определено е много силно и смятам, че това желание се засилва пропорционално на липсата на добър контакт и тези бариери, които ги има, особено в първите 15 дни. Така, какво виждаме относно сексуалната енергия? Имаме това, че мъжа възприема жената като една богиня буквално и я усеща като всичко, което желае. Просто като все едно, че ако има нея, има всичко на света. Енергията тук е номер 35, което за някой като число може да означава нещо по-конкретно. Като планета отговаря на Лилит отговаря. Това е момента, в който на тази карта имаме желанието за свобода, за оргазъм, за това да види мъжа, жената в нейната женственост и красота на голото и тяло. Много интензивна енергия, свързана с порива и желанието за секс с даден човек и това означава, че този човек изключително много фантазира и желая жената в сексуален план. Тя е за него като богиня, която все едно може да изпълни всичките му желания. Другата карта, която е също свързана с тази тръпка, с това желание, с това даже тук е като един монах, който, нали, се моли изкушението да не го застигне. Т.е. толкова е силен този порив и това желание отнесено към мъжа да желая жената, но както казах, първо в романтичен план и след това и в сексуален план, т.е. не е движещото само секса тук. Картата е номер 29 и тя отговаря на луна в Риби. Луна в Риби е енергия свързана с дълбоките чувства и емоции, които те карат да губиш контрол. Чувства, които са тайни, неизказани, неизречени, грешни. И особено тук в енергията на дявола в средата на периода, между 16 и 30 ден, това показва, че точно в този момент най-много ще се чувства разкъсан мъжа и страдащ, желаящ съответно жената.
Това, което виждаме е особено там, където има мъж, който има някаква връзка. Той ще се опитва да не мисли, да не иска, да не желая друга жена, но това чувство, това желание ще бъде по-силно от него и виждаме в сексуалната енергия полета на фантазиите и желанията да бъдеш физически с дадена жена. Тоест, тук бих казала, че при него болката от това да се опита да избяга от това толкова силно чувство, че иска физически да бъде с тази жена, ще бъде толкова силна, толкова голяма, че той ще се побърква и накрая няма да издържи и всичко това нещо ще бъде изразено по един или друг начин. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 карти, които показват огромно страдание от липсата на физически контакт на мъжа с жената. За някой ще бъде, защото има някаква временна раздяла, която после в рамките на 45 дни ще остане зад гърба ви и ще бъде пак заедно. За други ще бъде, че мъжа има връзка, той не иска примерно да се подава, не иска да изневери, не иска да се поддаде, да пресече граници, но това просто е невъзможно. И той живява тук един огромен кошмар от това да се опита да достане почтен все едно. В изходящата енергия за развитие на отношението в края на периода имаме енергия отнесена към промяна. И сега това ще го подчертаем да видим какво означава, каква е тази енергия. Поглед в бъдещето имаме. Какво означава тази енергия? Поглед в бъдещето. Това, което виждаме, при мъжа излиза енергия на Ten of Pentacles, която е енергия на семейство тук, което значи, че ако той има връзка и семейство, ще се фокусира в това, което има и ще се опита да се отдалечи и въпреки, че няма да бъде щастлив, просто да притъпи тези свои купнежи и желания. Това е в края на периода на тези 45 дни. И тук мога да подчертая да видим в действията какво трябва да знаем за неговите действия към дамата. Той ще бъде много объркан и на кръстопът, след като направи каквото направи след това. Да. Енергията на чакането, на маските го кара изключително много да страда. Аз бих казала, че тук ще има продължение, но това продължение явно ще бъде тогава, когато мъжът е готов да се изправи срещу собствените си демони, така да кажем, защото при него това излиза като огромен проблем, че той иска хем да запази това, което има в живота си, хем, нали, да бъде спокоен и хармоничен, но това е невъзможно при всички тези дълбоки чувства, които изпитва към тази жена. Това е енергията, която в общ план се разкрива. За всеки, който желая личен прочит, може да намери контактите под видеото. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Блест!